Здравейте, приятели! Аз съм Деница Стоянова. Днес с екипът ни се намираме в Южен парк в град София. Тук сме, за да отразим една от тренировките на Agility Club България малко преди техният рожден ден, който ще бъде септември месец. Нека да видим до какво ниво са стигнали те и какво ново се случва при тях, както и новите попълнения в клуба. На 21 юли тази година екипът ни посети тренировъчен ден на Agility Club България, за да научи новостите, свързани с развитието на клуба. За година и половина те са участвали в много състезания, завоювали са победи, интересът към този спорт се увеличил, а нивото на участниците се вдига от А0 в А1 и А2. За да върви работата по обучението на новите попълнения, клубът създава и група за начинаещи с помощник инструктор Атанас Янев. Днес ще се упражнят три основни движения при Agility – фронт крос, блайнд крос и риер крос. От изключителна важност преди да се заемете с тренировките е кучето ви да знае командите "Стой на място" и "Ела тук". Броят на участниците в днешната тренировка е 5 водачи и техните питомци. Първа терена преминава Роси със своето кане корсо на име Неро. Изключително впечатление на треньорите прави прецизността при изпълнение и желанието, с което те работят. Здравейте! Видяхме вашето преминаване по препятствията. Първо бихте ли се представили на нашите зрители и после да ни кажете малко повече за това от колко време тренирате Agility? Здравейте, казвам се Росица. Идваме на Agility с кучето ни Кане Корсо и посещаваме курса от 3-месечна възраст, т.е. вече от 8 месеца. Идваме почти всяка събота и неделя и кучето ни се справя доста добре с поставените задачи. Как решихте да идвате на Agility? Ами искаме да развием потенциала на кучето и то все пак е голяма порода, затова бихме искали да е по-послушно, да изпълнява команди и просто за него това също е забавление. По този начин той изразходва енергия и си играе. За него това е забавно. Кажете ни, кое ви е най-трудно от всичко това, което изпълнихте днес? Ами за момента се справяме с нещата, ние все още не сме освоили всички препятствия, тъй като още е малък, трябва да стане на годинка и нещо, за да почне да се занимава с всички препятствия. И това, което до сега правиме, му се отдава добре, така че няма чак много трудни препятствия. Кажете ни малко повече и за самата порода. Лесно ли се подава на дресура? Ами породата е много лесно обучаема. Ние ходиме и на други курсове за общо послушание, където той се справя много добре. Добре си играе и с малки деца. Независимо, че е едра порода, не представлява никаква заплаха. Много е привързан и дружелюбен с хората. Видяхме, че награждавате с играчка. Това ли го привлича най-много? Другите използват и храна? Ами ние използваме храна на сутрешната ни тренировка по общо послушание и затова редуваме тук да е с играчка, за да не му омръзне и храната и играчката. Колко често посещавате тренировките по Agility? Ами почти всеки уикенд, стига да има тренировки. Ще продължите ли и за напред? Със сигурност ще продължим. Мислиме дори да го запишем на колкото може повече такива предизвикателни обучения, за да развием напълно потенциала му. Вие посещавате курса за начинаещи, има и за по-напреднали кучета, които ходят и на състезания. Мислили ли сте да ходите с тях? Да, ще ходим, стига да навърши възрастта, на която ще може да ползва всички препятствия и на която ще го допуснат до състезания и ще ходим, да. Бихте ли се представили на нашите зрители? Аз съм Ерика Иваева Тодорова от град София на 13 години. Представете ни и вашето куче. Това е Кайра, няма родословие, но може да я водим лабрадор ретривър, въпреки че е малко малка. Баща има родословие, но въпреки че тя не е породиста, аз пак я обичам, но ако искам да се явявам на изложба или нещо по-от горно ниво, трябва да има родословие, но няма нищо. На каква възраст е Кайра? Кайра е на 4 годинки, юни месец ги направи и за нейната години аз мисля, че е много
щура и луда и палва като едногодишно кученце. От колко време посещавате джилити? Джилити посещавам от 2 дни. Как решихте да станете член на този клуб? Какво ви харесва в джилити спорта? Харесва ми това, че има много пряка връзка между кучето и стопанина, че се забавлява той главно и че изморяваш кучето си по един хубав начин, отколкото да се чудите вкъщи какво да правите. За втора тренировка вие се представихте отлично. Малко неща се изправиха пред Кайра, които тя не можа да направи. Как постигнахте това само за 2 тренировки? Аз вкъщи се занимавам също, имаме слалом и няколко прескока и я тренирам вкъщи, за да може да наваксваме. Ще продължите ли да тренирате аджилити? Ако имаме възможност, да. Ако има тренировки сутрин, идвам с удоволствие. Но ако има някъде 6:30 по принцип, защото при аджилити има един път в 6, друг път в 10 и няма значение. И аз не мога да идвам, защото живея във Владо Тришков, което е малко отдалеч от София и трябва да пътувам и докато се прибера и много сложно става. Въпросът е, че имате желание. Кажете ни, кое ви се стори най-трудно? Тя винаги ходи до мен и при мен това ми се струва трудно, като в rear cross, blind cross и front cross. Но трудно, общо взето няма. Скок, тунел и така. Използвате ли някаква награда за поощрение? По принцип използваме храна, наградки, гранули, но някой път и с топка, когато ми свършат наградите. На кое се радва повече? На храната. Известно е, че лабрадорите са доста лакоми и обичат храна. Кажете ни малко повече за вашето куче. Какво обича да прави? Обича да играе с топки, да тича, да лае, да скача. Тя е много активно куче. Обича да гони котки. Не е много по учението, малко така го дава на мързел, но нищо. Какви команди знае? Тя знае седни, легни, дай лапа, може да дава и 2 лапи, лява и дясна, може да дава 10. Когато й даваме на ръка и тя все едно ми дава дай ми 5. Също и кръг може да прави, това е. Как успяхте да научите на това? Дай лапа научих, просто я вързах за едно дърво и я карах да идва към мен, все едно да поскача и после й казвам дай лапа, взимам лапата, здрависваме се, така да се каже и така научих. По принцип всяко куче различно учи команда, някои по-лесно, някои други по-трудно. Джилити клуб България се занимават професионално с този спорт, ходят и по състезания. Имате ли желание да продължите на професионално ниво и да посещавате състезанията с тях? Да, много искам да посетя състезание и дори да не се справим, няма значение, посетили сме. Разбрах, че септември или октомври месец ще има и мисля да участвам в него, ако сме подготвени. И ако не, когато има, ще се подготвим, ще отидем и както се представим. Бихте ли се представили на нашите зрители? Да, здравейте, аз съм Никола Попова, това е Кимбо. Кажете ни малко повече за вашето кученце. Моето куче, той е още много малко, само на 8 месеца. Но скоро почнахме да тренираме с начинаещата група. Добре се справяме, има още много да научим преди да минем на контактни препятствия. От колко време тренирате аджилити? Аджилити тренирам от може би миналата година с предишното ми куче, което почина и реших да си взема ново аджилити куче. С него още не сме се явявали на състезание, но се надявам септември-октомври месец да посетиме някой. Нашата камера ви е снимала и преди. Вече сте с малко кученце. Кажете ни едно малко куче как се представя в аджилити. По принцип с малкото куче почнах по-отрано. Още когато беше много мъничък, почнахме да тренираме и схващам много по-бързо от голямо. Малко по-трудно е, малко ми се плете в краката, обаче ще отработим и това. Защо се спряхте на куче от тази порода?
Те са много бързи. Кипът от енергия. Много са симпатични. Не знам, просто като ми предложиха цверк пинчери, нямаше как да откажа. В кои препятствия се представя най-добре и кои са му трудни? Може би прескоците и тунелите, които само тях е учил до сега, те са му най-лесни. Слалома имаме малки затруднения, но ще го отработим и това. Какво ви харесва на вас в този спорт и защо решихте да продължите да тренирате agility? Този спорт тук е най-важна връзката между хендлера и кучето. Тук ако нямаш контрол над кучето и той не те слуша, няма как да се получат нещата. А той доста слуша. Какво използвате за поощряване? Той е много лаком. Най-обикновена кучешка храна върши страхотна работа. Ще продължите, предполагам, да се занимавате и занапред с agility? Да, със сигурност. Както казах, смятам да ходим и на много състезания. Като порасне ще ходим и на А1, за сега сме само на А0. Днес видяхме, че при вас има членове на различна възраст. Специално на вашата възраст има ли други хора? Колко деца се занимават с agility? Честно казвам, аз съм най-голяма в клуба, но има други 3-4 момичета, които са по-малки, обаче са и още по-добри. Те са ходили на повече състезания в чужбина, имат повече награди. Много са добри всички в клуба. След като приключиха демонстрациите, в момента ще ни покажат и преминаване на слалом с начинаещите кучета. В началото Ники демонстрира само с 4 пръчки, в едната и в другата посока. При начинаещите контактните препятствия са изключени. Тренировката включва прескоци на най-ниско ниво и тунел. Най-труден за всички се оказва слаломът. За да се научи кучето да го минава, колчетата се поставят не в една линия, както при професионалистите, а в две успоредни. Целта е да се премине между тях. Смилена Шепард е председател на Agility Club България и треньор на групата за напреднали. Освен това, тя посещава и начинаещите, където тренира със своето ново куче, порода хърватска овчарка. Нашият екип не е снимал тренировка на agility от доста време. Има голям интерес от страна на зрителите ни. Затова сме и днес тук. Новото е, че имате тренировка и за начинаещи, и за по-напреднали. Нека да кажем и какво сте постигнали през това време, от което не сме се виждали. Да, вече разделихме тренировките на начинаещи и напреднали, тъй като хората се увлечиха в клуба. Както видяхте днес, нашите начинаещи всъщност са доста напреднали. Но има и по-напреднали от тях. Всички се справят много добре. Разделили сме тренировките на начинаещи, където помощник треньор е всъщност Атанас Янев. Той им води тренировките в парка, събота и неделя. Тренировките за напреднали ги водя аз с момичетата, които в момента са на Моренце. Даже едната от тях вече стигна А2, което е голямо постижение за България. От началото на годината сме се явили на 2 състезания международни. На първото състезание Наско спечели в А0 първо място. Лия, която също не е тук днес, спечели 3-то място в А0. Двете други момичета, Вили и Яси, спечелиха съответно Ясмина първо място в категория А1 и Вили 3-то място в А1. Нямаше човек, който да отиде на състезанието и да не се върна без медал. Второто състезание, на което бяхме, беше двудневно в Белград. Там направихме най-голямото си постижение за сега. 6 медала за 2 дена. Таня Гетова, която по-рано беше тук, спечели 2 трети места в А0. Лия Саскара спечели 2 втори места в А0. В А1 отново разбихме първо и трето място, съответно при Ясмина и при Вили. Така че това са много хубави неща, които се случват с нас. Продължаваме да тренираме, въпреки горещото време, и сме тук. Как се постигат тези блестящи успехи? Скоро чух Лиза Фрик, това е световният шампион, да я питат какво ви трябва за да тренирате agility. И тя се каза слънцезащитно олио. Това не е само достатъчно, разбира се. Трябва много хъс, много упоритост, голямо желание и позитивност. Кучето се учи най-вече когато се играе с него, а не с наказание.
този начин стават нещата. С много тренировки, с много упоритост. Много нови членове в Agility Club България и много нови кучета. Вие самата също сте с ново куче. Кажете ни малко повече и за него. Благодаря. Това е моята малка черна гордост, която е само на 7 месеца. Както видяхте, се справя много добре. Много динамично куче, трудно управляемо, тъй като е много бърза. Това е първата хърватска овчарка в България. И аз се занимавам с нея много сериозно и се надявам да постига много големи успехи за нашия клуб. От колко месечна я тренирате? От първия момент, в който я взех. Аз се взех на 2 месеца, вече 5 месеца се занимавам с нея. Тя попива страшно бързо, даже по едно време се оплаших, че знае твърде много команди и спрях, за да се почива. Има ли момент, в който едно куче трябва да почне да бъде обучавано? Има ли някаква възраст, в която възприемат най-бързо? Най-добре е да започнете обучението на вашето куче от момента, в който прекрачи вашата къща, даже преди да я прекрачи, защото вие трябва да сте първи. От първия момент, от първия миг, всяко куче до 1 година трябва да изучи колкото се може повече трикове, да развие способностите си, както в нашия случай. Кучетата до 7-месечна възраст не могат да прескачат препятствия, не могат до година да скачат на високо, не могат да минават през контактни препятствия. Но има много упражнения, които биха подготвили кучето в последствие, които нямат такова натоварване за ставите, които в последствие ще помогнат кучето да се справя много добре с терена. Нека кажем няколко думи за Макс. На какво ниво е той в момента? Макс си е А1. Той е малко тромав. Скоро така показа малко разлика в поведението и започна да става много динамичен, което мен ме радва. И се надявам следващия път да го видите да минава като фурия през терена. Какви са вашите бъдещи планове? Какво ви предстои? Предстои ни състезание за 2 години Agility Club България. Всъщност ние сме само на година и половина в момента като клуб. Септември месец, 21 или 22 септември, сме поканили Суза Варес. Вие сте първите, които научавате. Още не е съобщено състезанието, която ще дойде от Будапеща, специално за да го проведе и за да ни научи на нещо ново. Атанас Янев е познат на зрителите като член на клуба и участник в не едно състезание. Но както се казва, човек израства с много желание и усилени тренировки. Той вече е помощник треньор и професионалист в своята работа. Току-що приключи днешната тренировка. Кажете ни малко повече за това като помощник треньор в Agility Club България. Днес основно тренирахме всичките видове способи на водене, т.е. похватите, които са 3 на брой. Фронт крос, който е елементарния, при който сменя се посоката на водене на кучето пред самото него, т.е. то вижда смяната на посоката. Това е най-лесният вариант на водене. След това идва ред на блайнд кроса, който е води се кучето без да се гледа, т.е. разчитаме, че кучето знае как да вземе съответните препятствия. Водиме кучето, като не го следиме непрекъснато и целта е по-бързо бягане, което е основата на agility скорост. Rear кроса е за взимане на препятствия, които се намират от лошата ни страна, т.е. кучето ни се намира отдясно, ние го водиме преди това отдясно. Трябва да вземем препятствия, които ни се намират отляво. Съответно, ние трябва да можем да изпратиме кучето пред нас, да вземе посоката срещу положната вляво и след това да сменим посоката зад него. Това са 3 основни похвата, които тренирахме днес с някои от участниците, които бяха даже и за втора тренировка. Те първо се запознаваха с тези начини на водене. Фактически аз като помощник треньор в момента се занимавам с обучението на начинаещата група. Водиме един 3-месечен, така сме го планували, да е 3-месечен курс на обучение, който малко се проточи така във времето, въпреки че имаме едни участници, 1-2 водачи куче, които са били до сега на всичките тренировки, да не кажа на всички, може би на почти всички. Те са най-напреднали, готови са вече да преминат на контактни препятствия. Както знаете, ние имаме терен напълно оборудван с контактни препятствия, които всъщност тук в парка не може да използваме.
но скоро ще се прехвърлиме на самия терен, за да може начинаещите да започнат своето обучение на контактни препятствия. Колко на брой начинаещи имате в групата? В групата имам 5 начинаещи, от които само 2 бяха на днешната тренировка. Никол и Пинчер Асет и Роси, която беше с Неро, който е Кане Корсо. Те са най-напреднали. Мога да кажа, че са готови вече да преминат по-нататъчното си обучение. Какви са първите стъпки, които трябва да направим, когато започнем да тренираме agility? Какво съветвате вашите ученици, така да се каже? Първо, много е важно връзката между стопанина и кучето. Това е основното, с което се започва. Няма как да започне по друг начин. Ако кучето не слуша стопанина, няма как да тренираме agility. Т.е. няма как да започнем agility и кучето да разбере, че това нещо е много забавно и да се продължи по-натам в обучението. Т.е. кучето трябва да го възприема като игра и като нещо, което прави и го прави за удоволствие. Същевременно и ние си правим удоволствието, че кучето изпълнява това, което искаме, а кучето е доволно, че получава похвали, награди, лакомства, всичко това, което може да му даде стопанина, заедно с емоцията, която е радостта между стопанина и кучето при изпълнено правилно нещо, което тренираме. Тоест, правилно взето препятствие, правилно изпълнена програма, взето трасе, както днес правихме няколко пъти, докато ни се получи най-добре. Трябва ли домашният ни любимец да знае предварително няколко команди? Ами, почти е задължително да знае да стои на място. Не е необходимо да бъде напълно строга командата на място, но трябва да може да стои на място и да идва когато бъде повикано. Това са основите. След това винаги може да се работи за да се повиши връзката, която имат стопанин и кучето, но това става и посредством самото agility. Тоест кучето непрекъснато ще следва стопанина, когато той го води по трасето. Нека кажем и за всички желаящи, които искат да започнат да тренират agility, как могат да се свържат с вас и къде и кога се провеждат тези курсове? Ами началният курс принципно го вода аз. Към момента няма друг треньор. Аз съм единственият помощник треньор, който се занимава с начинаещите. Основните тренировки ще се провеждат на нашия терен, който се намира в Малинова долина. Това е точно преди бившия държавен резерв от Студентски град, като се тръгне горе по булевард Климент Охридски. Може би на около 2 км и половина в дясно. Той има, мисля, че не е обозначен, но това е развъдник на немски овчарки, който се намира там. Терена е много хубав, напълно оборудван, заграден и всеки, който желая да тренира, може да се свържи с нас на нашата Facebook страница Agility Club България. Имаме блог в blogspot.com, който също е Agility Club България. И там може да намерят, там има контакти на председателя на клуба, има имейл, на който да може да пише, така че има всякакви начини да се свържат с нас, всеки, който желая да се включи в обучението по agility. След като приключи тренировката, всъщност загряването, която направиха начинаещите участници от Agility Club България, ще станем свидетели и на малко състезание, което те организираха помежду си. В края на всяка тренировка инструкторите организират и кратки състезания с цел прилагане на наученото през деня. За по-голяма сложност на трасето се поставят всички възможни и вече познати препятствия. Поредността на преминаване и номерацията се решават на момента, като на всеки участник се дава възможност предварително да опознае маршрута, за да се избегнат евентуални грешки. Вторият участник е най-новото попълнение в клуба – 13-годишната Ерика със своят лабрадор ретривър Кайра. Прави впечатление огромното старание и отлично изпълнение на двете млади дами. Любовта към спорта и домашният й любимец карат Ерика ежедневно да работи със своето куче,
което е причината те да са толкова напреднали, въпреки че това за тях е едва втора тренировка. Познавате вече Никол, любимка на зрителите. Тя представя пред камерата ни днес своя нов домашен любимец Кимбо. Роси и Неро също се представят отлично в тази надпревара. За финал на състезанието имаме възможността да се насладим на представянето на Смилена Шепард. От нейното преминаване начинаещите могат да почерпят опит, наблюдавайки движенията, бързината и подхода към четириногото. За да изпълниш всичко правилно, е важно да си концентриран в това, което правиш и да си в постоянен контакт със своето куче. След това е ред на насладата от завоюваните победи и правилно преминатите препятствия. Това приключи и днешната тренировка на Agility Club България тук в Южен парк, град София. Очаквайте и следващият материал, който ще ви покажем от техния втори рожден ден. А до тогава останете с нашата програма. От мен Деница Стоянова, довиждане!